Фирмите, създадени в България след 2000-та година, които са експортно ориентирани, стоят успешно на международните пазари и при тях производителността на труда е по-висока. Дружествата с по-стара история, ползващи по-традиционни бизнес практики, отчитат по-ниска производителност на труда. Това заяви по време на дискусия за възможностите за растеж на страната ни през 2017 година Тони Томсън, постоянен представител на Световната банка за България, Чехия и Словакия. Дискусията се проведе в Стара Загора. Productivity of the workforce in Bulgaria has been growing at an average of about 3% a year. Ръстът на производителността на труда в България на годишна база е 3%. Ако това темпо се запази, на страната ще е необходимо повече от едно поколение време, за да се изравни с средния стандарт на живот в Европейския съюз. Ако този процент стане 4 или 5 на годишна база, средноевропейското равнище ще бъде постигнато в по-обозримо бъдеще. Постоянният представител на Световната банка за България заяви още, че през последните 2 години в България постигнат голям напредък. Когато дойдох в България през лятото на 2014 година, видях опашки от хора, чакащи пред банковите клонове, за да получат парите си след фалита на КТБ. Българското правителство предприе конкретни мерки и днес финансовата система в страната е много по-добра и по-солидна. Единият от проблемите пред икономическото развитие на България е липсата на работна ръка и Европейската комисия препоръчва прилагане на активни политики за ангажиране на младите хора. И България също е една от страните с най-голям процент на млади, които не участват нито в образование, нито в обучение, нито в работа. Георги Янакиев добави, че на пазара вече силно се усеща не само разминаването на търсенето и предлагането на специалисти, но и липса на ниско квалифицирани кадри.